Здравейте, приятели! Бих искала да ви разкрия една тайна. Благодарение на Ничия земя по Нова телевизия, на журналистката Даниела Тренчева, която даде гласност за моя случай, и Анелия Атанасова, собственик на първа част на манипулационна град Плевен на Панайот Волов 2. Прекрасни са. Заради тях аз можех да събера парите си за лечението. Тези момичета направиха така, че да се даде гласност за моя случай. Много ви благодаря. Вие сте прекрасни ангели. Благодаря ви, момичета. Бъдете живи и здрави и каквото си пожелаете, знам, че можете вече всичко. Вие сте прекрасни. Каквото си пожелаете, нека да стане реалност. Светли празници ви пожелавам. Тези момичета са стихия. Благодаря ви от сърце пак. Просто нямам думи да опиша колко съм ви благодарна за това, че направихте мечтата ми реалност.